А сега поглеждаме към синоптичната прогноза. Оранжев код за опасно време, дъжд и гръмотевици в 4 области на страната днес. Монтана, Враца, Ловеч и Плевен. Жълт код е обявен в други 7 области. Видин, София, Пазарджик, Пловдив, Габрово, Стара Загора и Велико Търново. В западна и централна северна България има пък условия за значителни валежи, гръмотевични бури. Има условия и за градушки. Климатологът Симеон Матев сега е на пряката ни линия. Симо, здравей, радвам се да те видя. Здравейте, и аз се радвам да ви виждам и чувам. Лошо време, обаче важното е настроението да е хубаво и да не се поддаваме на тази тъга от мрака навън. Кажи ни какво следва, между другото, за този оранжев код така доста притеснително звучи и сякаш не бяхме подготвени от предварителните прогнози. Това показва, че времето наистина е динамично. О, времето, че е динамично, динамично е, но поне до момента, както се развиват атмосферните процеси, това мрачно време навън, което казваш, че и развали настроението на хората до някъде, всъщност е добре дошло за бурите, защото по този начин намалява техния потенциал. Ако в момента беше слънчево, бурите щяха да са по-мощни, отколкото сега, когато е облачно. Разбира се, не е на цялата страна е облачно, но поне в Западна България в момента облачността е значителна. Към този час по-силна гръмотевична буря има над Средногорието, а в следващите часове тази зона с гръмотевици от Средногорието ще се премества на северо-исток и около и след пладне, в ранните следобедни часове, изобщо до края на деня днеска, като че ли по-интензивни ще бъдат бурите в централните части на Дунавската равнина. Не че в останалата част на Западна България няма да липсват валежи, но поне към този момент изглежда, че ще бъдат по-слаби от това, което изглеждаше вчера. Т.е. до някъде може да се окаже, че този оранжев код, поне за Западна България, е малко непресилен, разбира се, защото прогнозите сочиха така, но най-вероятно за голяма част от Западна България няма да се осъществи, но пък за сметка на това остават условията за тежки бури в областите Ловеч, Плевен, Велико Търново и части от Русе, казвам, до края на деня. Какво може да се очаква по тези бури? Всички ги виждаме какво се случва. За кратко време, в рамките на 15-20 минути, падат големи количества дъжд, около 20-30 литра на квадратен метър. Понякога тези валежи са придружени с градушка, която често сваля листата от дърветата, те запушват каналите и се получават локални наводнения. Това е най-вероятният сценарий в местата, които споменах за днеска. Да. Утре отново остава така динамично, като по-голяма вероятност за по-силни бури утре ще има отново в Северна България по поречето на Дунав. Сряда щафетата ще поеме Южна България, докато в Северна България ще е малко по-спокойно, то на много места в Тракийската низина, в Югоизточна България така се очакват по-сериозни бури. Остават условията и за градушки, така че трябва да се има предвид това неблагоприятно явление. В четвъртък валежите вече ще бъдат на по-малко места, не че ще липсват, но ще бъдат главно в Източна България и по планините. И добрата новина, разбира се, не може без добри новини, е, че петък, събота и неделя се очертава времето да бъде доста по-благоприятно, с много слънчеви часове, с малко облаци и ако превали някъде, то ще бъде главно в неделния ден, между другото изборния ден. За сега изгледите за изборния ден са подходящо време всеки от нас да отиде до урните. Призовавам зрителите да го направят, най-малкото за което да има за какво да хулят, след като са избрали някой, той не е осъществил техните очаквания. Симе, благодаря ти. Да чуем на финала все пак твоето пожелание, защото е много ключово и особено в старта на тази седмица, когато говорим и за оранжев код. Ключово е, разбира се, и нека времето бъде с нас.
а пък се надявам бъдещето зависи от всеки от нас. Така че пожелавам хубав ден и спорна седмица на всички зрители на Нова Нюс. Благодаря ти, Сима, за това, че се включи в ефира ни. Климатологът Симеон Матев, наш приятел на нашия екип, винаги на среща, когато имаме нужда от детайлна информация за времето. Така че това е положението, уважаеми зрители. Пожелавам ви обаче хубаво и слънчево настроение. Успешно да е тази работна седмица, защото на финала и пък ще трябва да дадем и своя глас и да изберем кои са следващите народни представители и български евродепутати. Утре нека да бъдем отново заедно, точно в 9, а сега останете с програмата на Нова Нюс. We'll be right back.